Не, аз дигнах всички във въздуха, и Албена, и Ивелин, и всичките. Сутрин първо исках да видя комисията по бюджет и финанси с нощи, която заседаваше. Исках да видя кои са членове и дали има някои от тях, които са незаконно избрани. Да. Нали, оказва се, че няма. Защото те, ако има такива, нали, това е абсолютно нищожно пред всяко решение в тази комисия. После даже писах в групата там една, дето са координатори, и викам, моля някой да ми прати линк спешно, викам за днешното заседание на живо, искам да го гледам, нали, в YouTube. Го исках, за да мога да върна назад, да видя от самото начало какво се случва, кой е вътре, кой не. Защото реално тия, които са незаконно избрани, те нямат право днеска да бъдат в Народното събрание. И включвам аз заседанието и бам, гледам новите вътре. Да. И аз ги гледам вътре. И звъна на Ивелин. Викам, Ивелине, новите депутати са в зала. Нас ни няма. Защо? Как така? Викам, така вътре са. Те не са се кълняли. Върни си от назад да видиш, че се закълняли хората. И са си вътре в зала. Нас ни няма. Викам, и в момента се чуват вече коментари. Партията, която се бори да влезе в парламента, я няма. На мене ми звънат хора и ми викат, ти ли си най-големия борец в тази партия? Някой ме дал указания да не ходят. И аз съм в шок, разбираш ли? Вече всеки там. Той вика, звъни на Албенка да й кажеш. На Албена, за да ме разбере тя какво се опитам да им кажа. И аз звъна на Албена. И казвам, така и така, видях новите депутати. Ти вика, може да се препознава. Албена, викам, аз ги познавам, особено от Итана. Викам, Оти и Капо, именно, ето, викам, Ивайло Костадинов, тук що гледам. От Варна, който е новия депутат. Викам, седи в зала. Той може да е поканен, вика, като гост, вика, с табела. Викам, Албена, какви табели? Викам, седи на банката и гласува. Викам, аз знам какво говоря. Не е вярно това, те нямат право, тя Киселова си е прескочила правата, той не е излязал указ в Държавен вестник. Викам, моля? Какъв указ на президента. Викам, моля? Викам, няма да има указ. Как така няма да има? Ние имаме юристи. Трябва да има указ, иначе ние нямаме право да ходим в Народното събрание. Викам, Албена, това не е вярно. Това просто не е вярно. Викам, вие от снощи, викам, 10-мата са депутати и получават заплата. От вчера имат заплата. Как, викам, искаш така, ме разбирай. И това е, тя взе да ми такова, че не било верно, че не знам си какво. Звъна на Катинчарова. Тя ми обяснява същите глупости, ми се върти и ми се прави интересна. Аз вика, отивам сега към Народното събрание, защото аз си пиша, викам, заминайте всички в Народното събрание, имате време от 2 часа, се закълнете. Ги направете на гъс. Защо не са ви казали? Защото това щеше да е голям цирк, разбираш ли? Време ние сме провинили. Аз сега ще отида на Народното събрание, ще видя за какво става въпрос. Ти не дей да всяваш паника. И ми обясня как трябва да има указ. Викам, краси. Викам, не знам кой ти го казва това. Искам да ми... искаш ли тогава да си обориш, вика, тезата пред юрист, вика, Панков. Викам, виж какво, Панков може да си хвърли дипломата в коша и ти казвам, че указ няма да има. Разбираш, аз поудях. Викам, какви укази, какви 5 лева. Указ издава президента, когато има ново Народно събрание. Викам, ако чакате следващ указ, тогава, викам, се пригответе за 52-то. Не сега. И това е. И после говорих с Бонка да й кажа. Тя оттам съответно се обадила на който трябва, намерила информация, връща ми обаждане и вика там, че за всичко си права. Сега вика, ще кажа на Албена, казала на Албена и така. И преди малко ми звъни Катинчарова и вика, не ми казва права се, не ми казва извинявай. Казва ми, аз сега излизам от Народното събрание, от снощи сме народни представители, указ няма се издава. Викам, да, викам, това всичкото, викам, аз ти го казах. Всичкото това, което и го казах на нея, аз съм си вързала гащите, защото първо се обадих на Ивелин. Да запише да направи, ми дреме на газа. Ама човека ми звънаха от Народното събрание, служители, и ми викат, какво правите, що не сте тука? Какво се случва? И аз се чува какво да им отговори, след това на Катинчарова и казал, звъняха ми от Народното събрание да се чува, що не сте там. Кои? И аз викам служители. Служители, демек, нали, виж, тя реагира по начин, по който се едно някакви си там работници и демек, моята теза няма. Викам, извиняй, викам, но аз знам, викам какво говоря. И накрая се ядосах и казах на Ивелин, ако някой, викам, ти каже, че трябва да чакате указ на президента, за да влезете вие народни представители, ако то някой, викам, е юрист, по-добре си изхвърли дипломата в коша. Викам, вие трябва да се закълнете, ако не е днеска на следващия пленарен ден,
Да. Трябва да си организирате стая, трябва да си организирате къде ще седите в зала, така, всичко с подробности. И му казвам, нали, от този момент нататък, към ви пожелавам успех, но аз знам какво говоря. Е отговорил даже. Края, нали, тя ми ги изборява тия неща, че направила, аз, нали, държах да отбележа, викам, да, точно така, това викам, което аз ти казах. Каза да не се притеснявам, че тя всичко организирала и така, да не се притеснявам аз, демек, ти не бери грижа, аз ще се оправя. Точно вчера ми казваше, че ти трябва да си плътно до мен и заедно всичко да правим в Народното събрание. Само да са ми се обадили да ми кажат нещо, защото те сега ще са заринат там от документи, простите, те не знам какво да правят. Само да ми се обади някой да ми каже, Таня, може ли да ми кажеш тук какво трябва да направя, ще кажа, сори, имам работа, храна гълбите. Сигурно 5 човека ми казаха, че искат да съм при тях, че трябва да съм в групата, че трябва да съм съветник, че трябва да съм не знам си какво. Кой не ми предложи. Сега. Той Певски си даде подкрепата, какво ги бърка, те са 130 човека. Начина по който ми отговори Красимира да ме каза, не се притеснявам, че те се оправят, на мене ми говори, че абсолютно никой не ме иска мен в Народното събрание, което е проблем. Да, те ме подцениха. Аз днеска видях просто как не мислят за някаква некомпетентни, че не разбирам и изобщо моята дума няма абсолютно никаква тежест. Но да, не, и това днеска беше абсолютно безотговорно. Аз дето вика мъжа ми, вика, те какво чакат? Некой да ги покани, да им се обади по телефона и да им просне, вика червения килим, какво вика чакат?